Здравейте, казвам се Тодор Гешевски, агроном в фирма Мирена 99, Любомир Василев. Днес се намираме в Долни Дъмник на поле от консервен домат. Консервният домат, който виждате зад мен, е BQ400 на фирма Синджента. През последните 2 години е отглеждан при нас на опитни парцели. Тази година е на масов. Разсадихме домата в средата на месец май. Успя много бързо да се адаптира и прихване и това даде предпоставки за добрия старт, доброто развитие и високия добивен потенциал, който да разкрие BQ400. Домата показа много добра адаптивност към метеорологичните условия, които имаме в района. Добра устойчивост, добро физиологично състояние. Основното, което е много важно за нашето стопанство, е това, че е подходящ за механизирано прибиране с ниски загуби, нисък процент на брак. Домата е много добре защитен от слънчевия пригор заради добрата облиственост на растенията. Много е харесван и на пресния пазар заради добрите му вкусови качества. Също така, не на последно място, но едно от най-важните е високия добивен потенциал, който е затвърден последните 2 години. На фона на това, което виждаме, и тази година няма да е по-различно. Всички изброени от мен до този момент го правят един много добър и подходящ избор за нашето стопанство.